заберо е това, този резултат на Герена? Еми, като чуеш след матч 0-0 на Герена, се предполага, че е добре, но според мен е... Така, може малко да съжаляваме, защото мисля, че бяхме подготвени да вземем този матч и особено играта, която показахме през първото по време, така второто по време предвещаваше, че може да победиме, но пък ние второто по време не влезнахме достатъчно концентрирани, оставихме инициативата на отбора на Лески. Те нямаха никакви положения, но така създавах самотохи и може би трябва да поработим малко върху това, но пък може би това, че през седмицата така нарушихме малко тренировъчния процес заради програмата, се отрази малко през второто по време. Успя ли да се опазиш от канонадата от снежни топки по време на матча? А, да, да. Нямаше никакъв проблем. Не съм стигал до толкова близко до феновете на Лески, така че нямаше топки към мене. А как успя да стигнеш толкова близо до топката в онази минута, в която се наложи да чистиш от гол линията при удара на футболист на Левски и всъщност инстинкта ли в този момент ти помогна? Точно така, инстинкт. Даже тук в съблеканата е много момчета ме базика, че аз доста често това го прави по време на тренировката. Просто преценявам на момента, усещам може би ситуациите и така в много моменти знам къде ще ти е топката и както се случи днеска предотвратих гол. Усещаш ли се като герой на матча в този ред на мисли? Не, не. Не. Според мен Бора трябва да търси и така да покаже лицето, което игра през първото по време, защото, пак казвам, стила, който налагаме, футболистите, които имаме и така с опита на някои играчи, мисля, че може много повече. Но пък това са процеси, които не трябва да, така, да ги избързваме и да ги прескачаме. Може би трябва да се минем по този път и се надявам вече на следващите матчове и така края на сезона да завършим силно. Има ли тази връзка червения картон повлия ли по някакъв начин на плановете? Не, лично плановете не, но определено последните 20 минути заиграхме защитно и така, може би като цялото второ по време чакахме отбора на, така дадохме отбора на Лески направи грешки и контратака. Вече последните 20 минути изцяло се прибрахме в нашата половина. Така за Лески не бяха опасни и така мисля, че добре стояхме, добре се бяхме прегрупирали. Ним създадохме така... Направят положение и шансове при нашата врата. Спокойни ли сте за оставането в шестицата и може ли по-нагоре от четвъртото място? А не, шестицата вече мисля, че сме си осигурили още мияния кръг, нали, така и така, математически. Сега вече тук нататък аз съм му казал, сега не знам, аз съм разговарял с ръководството, сега не искам да звучи нещо такова. За мен е четвърто място, ако не вземем четвърто място, не че бъде разочарование, но с оглед на и футболистите, които имаме, играта, която показваме и така и потенциално някои млади футболисти, трябва да си гоним четвърто място и това. Очакваш ли лично ти по-силен Левски днес да създава повече опасно положение пред вашата врата? За мен лично Левски от началото на сезона не са толкова креативни в фаза атака. Така може би са най-организирани отбор тактически, но пък напред доста неща им куцат, въпреки че казва, че имат добри футболисти. Определено очаквам много повече от тях, но може би при тях протичат определени процеси, които изискват време. Мартин Камбуров преподписа в средата на тази седмица. Около теб как стоят нещата? Да, с мен никой не е разговарял от ръководството. Аз имам договор до края на май. Наслаждавам се на футбола, всеки един матч, всяка една възможност и това е. А наслаждаваш ли се на обстановката в Стара Загора и би ли продължил? Да, ако ми продължат договор, като цяло ми допада абсолютно всичко около отбора и какво се случва в отбора като процеси и като работа, това вече времето ще покаже и разговорите, ако случайно се проведат някакви разговори, ако не вече лятото ще мисля за някакви неща. Благодаря ти много. Ясно.